Единствените древни преживни животни в селото, до които все още не са стигнали ветеринарите, са козите в двора на Тодор Кащерева. Ма някой, понеже ми избиха животните, вика, ми дай да ти ги, дай ти да ти ги избият. Не викам, само през трупа ми. Всеки идва хвърляни прах в очите. Според мен искат ние да се примириме тук с обстановката в момента, в която сме. Да мине всичко мирно и спокойно и тихо и да се приключи. За мен това е. Мисля, че ние не искаме много. Ние искаме да ни се дадат доказателства. И през нощта край къщата на баба Дора останаха младежите, участвали в протестите през почивните дни. Те са се организирали в социалните мрежи и са готови да останат, за да не допуснат унищожаване на стадото. Ще застанем и няма да ги пуснем. Как ще ги пуснат да влезнат да убият здравите животни? Нищо няма. Животите са напълно здрави, пък те казват, че има някаква чума. И като има чума, ще ги заравят отпред пред селото, а не правят огнище. Не са изронени, те са хвърлени така в един трап. Тече кръв, всичко е леж. Местните хора се готвят и за национални протестни действия. Не сме спокойни и тези обезщетения, които министъра ни каза, че ще стигне до 190 лева, не ни удовлетворява. В сряда сме в София на митинга. Организираме се цялата община на Болярово и заминаваме на митинга в София. Все още не е ясно дали експертите от Европейската комисия, които ще проверяват мерките за справяне с чумата по дребните преживни животни у нас, ще посетят и село Шарково. За новините на ТВ+, Валентин Иванов.